Подготвя се референдум за строителството в междублоковите пространства и трафика в центъра на София. Допитването ще се проведе до края на годината. Кое предизвика питането до софиянци и каква е точната идея? Ще ни каже един от авторите на предложението, общинския съветник Симеон Славчев от групата 5 в Общинския съвет. Здравейте, господин Славчев. Здравейте. Как и защо точно сега решихте, че трябва да питате софиянци за застрояването на междублоковите пространства? Някой ще си кажете, вече ви застроиха, то остана ли празно такова? Точно сега ви се роди тази идея? Един от приоритетите на политическа група 5 в Общинския съвет е прякото участие на гражданите на София в управлението на столицата. От тази гледна точка предложихме този референдум като един от контрапунктовете на това, което се случи в МАОС. Едно обвиненията към Столичен общински съвет беше, че спираме прякото участие на гражданите в управлението на столицата, като спираме референдума, който беше предложен от инициативния комитет. Държа да подчертая, че въпросите, които бяха задали от инициативния комитет, бяха незаконосъобразни. Тоест, те се биеха с някои закона в Република България. Дайте само да обясним за тези, които ни гледат и нямат никаква представа какво се случва в Младост. И знаят, че Младост не е България, но в крайна сметка на последните, на последните избори той събра напред последните. Всъщност голямо внимание беше отделено на това, че те си смениха кмета, тъй като имаха проблеми с предходния. Ставаше въпрос за застрояване на едно обществено място. Имаше големи протести. В крайна сметка си имат нов кмет, който организира референдум на общината. Столичната каза, не може да мине. Какви бяха въпросите? Преди да стане, да бъде избран сегашния районен кмет, бяха инициирали този референдум. Така. И сме да твърдят, че за съжаление, така задани въпросите всъщност задълбочават проблемите на район Маус. Разбирам колегите, че са искали да решат конкретен проблем на район Маус, но това задълбочава проблемите на район Маус. Още повече, че избрания за районен кмет е вече 5 месеца действащ кмет. Той не се занимава с решаването на проблемите на район Маус. Да, точно да разберем какви бяха въпросите. Въпросът беше единият да се спре действието на общия устройствен план. И да се отворят всички подробни устройствени планове в район Маус. Общия устройствен план се взима с решение и се одобряват с решение на Министерски съвет. Тоест, това не е от правомощията на Столичен общински съвет. Инициативният комитет не успя да събере необходимия брой подписи, за да стане референдума задължителен. Mm-hmm. Той дойде при нас в Столичен общински съвет. Ако бяха събрали необходимия брой подписи, щяха да минат по целесъобразност и съответно щяха да им кажат, че тези въпроси по този начин зададени няма как да се проведе референдум по тях, тъй като те бият някои закона в държавата и местен референдум такъв тип въпроси няма как да се случи. И от тази гледна точка ние предложихме Столичен общински съвет. В правомощията на Столичен общински съвет е да се инициира референдум по един от истинските реалните проблеми на столицата. Но той да е за цяла София. Тоест, а не за конкретна градинка или конкретно междублоково пространство? Да, проблемите са много. Но отново казвам, крайно време и Столичен общински съвет и ние като действащи общественици и политици да зададем един правилен модел, по който се случват нещата в държавата. Дайте конкретно, какво предлагате? Ние да решаваме сами, хората, които живеят, имат жилища в столицата, дали и как да се управлява междублоковото пространство, като общината ни го прехвърли. Правилно ли сме го разбрали? Това е един от възможните варианти. Да, идеята е следната, тъй като контрапункт на това, което се случи в район Маус, пък и в други райони на столицата, имаме презастрояване. Така нареченото междублоково пространство, това е всъщност прижащата площ около блок. Всеки един от собствениците на апартамент или така наречената етажна собственост може да реши какво да прави с този терен. Но те ще имат няколко опции. Първата опция е детска площадка, втората опция е спортна площадка и третата опция е зелена площ или градинка. Обаче ще придобият права собствениците на апартаменти върху тази земя? Как ще се случи това, по документи или общината не съвсем? Общината прехвърля земята на етажната собственост и етажната собственост имат тези три варианта да изберат. Те се събират, правят заседание на общото събрание, избират един от вариантите и дават доброволен труд. Забележете. Това също е един от основните акценти в нашето предложение. Защото когато, знаете народопсихологията, когато човек първо е собственик на нещо, го пази и го гледа по друг начин. Вие представете ли си какво ще стане? Сега повечето блокови пространства ще направят някакви градинки, ще си сложат там, да речем,
Какво бариери могат да се сложат? Не, могат да няма искат да имат право, с пропускателен режим да не, се влезе. Няма да имат право да правят паркинги, да правят търговска или някаква друга рекламна дейност. Те за детска площадка могат да го сложат, защото ние го поддържаме. Тук общината я няма. Общината така, ще контролира, няма да мачката трева. Общината ще контролира и санкционира целият този процес. Идеята каква е? Идеята е община и етажна собственост да могат да си взаимодействат по начин, по който досега не са си взаимодействали. Тоест, от една страна, гражданите пряко решават какво да има пред, образно казано, пред прозорците им. От друга страна, столична община ще им даде това, което е необходимо. Дръвчета, хращчета, ако решат детска площадка, направят катарушките, ако решат спортна площадка, баскетболните кошове или вратите за футбол. Тоест, идеята е тук двете неща да бъдат вплетени и да не се получава този конфликт, който се получава в момента. Това от една страна. От друга страна се решава кардинално проблема с предостояването. В момента идва един инвеститор и казва, този терен тук е мой, защото аз съм го купил, защото имам акт за собственост и решава да прави 3, 4 или 5 етажна сграда. Ето и сега никой може не... да се случи това всъщност. Да, към днешна дата да. Но да. Тогава, когато етажната собственост притежава този терен, няма как да се случи това. Ако го притежава някой частен инвеститор този терен, как да не може? Не, това ще е абсолютно забранено и това ще бъде описано. Тоест в... Няма да се продава повече общинска да прилежаща не може земя? Да, се, да, и не може да се смене предназначението на този терен. Как са настроени колегите ви в общински съвет на тази идея? Предполагам, че не всички я приемат радушно. Вижте, това е една от моите идеи за един от въпросите, тъй като могат да бъдат 2 или 3 въпроса в референдума. Първо, ние се обединихме около това, имаме консенсус да има въобще референдум. И инициатор на този референдум да бъде Столичен общински съвет. Тук имаме абсолютен консенсус и вървим в тази посока. Обединихме се около това да групираме няколко групи въпроси и проблеми на София, които да подложим в това число и на обществено обсъждане. Хората, жителите на София да кажат кои са според тях приоритетите, по които трябва да се проведе допитване. Тук предстои създаването на една работна група, която да обособи няколко групи въпроси, по които вече ще решим по кой от тях ще се проведе референдума. Тоест, това е една от опциите. Аз го давам това като един от примерите, възможните примери за въпроси, които решава няколко проблема едновременно. Добре, да видим дали ще мина този ваш въпрос. Изглежда доста интересно и съм сигурна, че всички с голям интерес ще проследят и дебатите по тази тема. Безспорно, въпросът е, че става дума за голяма информационна кампания. Доста пари, така че... Информационна кампания трябва да се направи, да се информират жителите на София какви са плюсовете от това нещо. А плюсовете са огромни. Плюсовете ги знаем всички, но как ние не можем да си представим, че общината ще се лиши така от това да продаде общинска земя, за да може ние да си решим собствениците на апартаменти, какво да правим с нея. Не ни изглежда реално, ако постигнете, ще минете всички депутати по ефективност. Крайно време е да обърнем процесите и всички ние да участваме в тези процеси. Другата ви идея обаче, да попитате софианци за това дали да сте ходи с автомобили в центъра, нали така? Ами, един от основните проблеми на столица също е замърсения въздух. Знаете какво се получи още повече последната зима. И също един от вариантите е да питаме столичани дали в идеалния център да има автомобилен трафик. Знаете, повечето европейски столици ограничението на автомобили е сериозно. Тоест има обособени са различни зони. Дам за пример Лондон. В ситито не можеш да влезеш с автомобил. Или влизането с автомобил в ситито е изключително скъпо удоволствие. Дори там какъв процес се наблюдава, всичките банкери, висшия менеджмент пътуват с метрото и това няма нищо лошо. Напротив, това е поощрително. И трябва да се стимулира това нещо. За жалост нямаме метрото от всеки софийски квартал все още, така че може би е малко рано за тази идея. С пускането на третия лъч на метрото почти навсякъде ще имаме и един от пунктовете, ако се ограничи автомобилния трафик в идеалния център е транспортът да стане удобен и комфортен и той да бъде така в някакви нормални граници, така че да привлича повече хора да пътуват. Като казвате нормални граници, говорите за това, че цената на билетчето от 1,60 лв, което е моя болна тема, сигурно ще го обмислите и скоро няма да е 1,60 лв или не. Държа да подчертая, че аз гласувах тогава против увеличаването на цената от 1,60 лв и моят мотив тогава беше следния, че трябва да се введе електронната тикет система в София и билета да стане времеви. Да имаме 30... И още нямаме отговор на въпроса кога.
Ще ви кажа и по тази тема. Билета да стане времеви. 30 или 60 минути. И за тези 30 и 60 минути да може да сменете всякакъв вид транспорт, подземен, надземен, няколко линии в това число. Тоест да може да се предвижите съвсем спокойно от точка А до точка Б. Тогава може да е лев и 60 билета, защото вие с един билет ще може да смените няколко превозни средства и да се предвижите съвсем спокойно до там, където сте тръгнали. Колкото от това, кога ще тръгне електронната тикет система, в момента в Общинския съвет върви документацията, т.е. подготвя се обществената поръчка, която живот и здраве през май месец трябва да бъде пусната. Ако всичко е наред, до края на тази календарна година да преключи самата поръчка и внедряването на самата тикет система започне от януари до година. Една година е периода от време, в който трябва да бъде внедрена, т.е. живот и здраве от 2019 година да имаме такава електронна тикет система. А предвид факта, че, извинявайте, в съда падна вече цената на билета и какво всъщност следва от тук нататък? Знам, че има обжалване в момента. Да, Столична община, предполагам, обжалва това решение на съда и предстои съда отново да се произнесе. Мислили ли сте обаче, ако се наложи да връщате на всички софиянци сега за надзетите пари? Няма как да се връща. Ако падне цената на билета, то ще е за бъдещ период от време. Т.е. цената ще се върне на един лев. Да, ще се върне към старите. Няма да се преспадат и да се връщат средства. Се в полза на общинарите, виждате ли? Защо заговорихте за автомобилите в центъра на града? Няма как да не ви попитам за пешеходните зони, които се обособяват във връзка вече наистина сериозно и с атентатите в големите столици европейски, които, за съжаление, почнаха да стават все по-чести. Обмисляте ли, защо някой повдигал ли въпроса за това как е възможно да се обезопасят тези пешеходни зони? Например, булевард Витоша, всички, които са били гости на София, столичани, знаят, че там минават автомобили в преките. Има ли някаква възможност това да не се случва или... Какво сте мислили по тази тема? Обсъждат се различни варианти. В Столична община ще бъде създадена специална работна група по тази тема. Вътре ще влязат всички експерти и специалисти по сигурност и те ще дадат своите указания и препоръки. На тази база ще се вземе съответното решение. Моето лично мнение е, че трябва да се обособят тези пешеходни зони, така че те да бъдат истински пешеходни зони. Т.е. в момента Витушка, да, тя се води пешеходна зона, но пресичането, както сама казахте, на автомобили, възпрепятства малко или много пешеходния трафик там и всеки, който иска спокойно да се разходи. Но всъщност по никакъв начин не пречи на един автомобил да завие и да кара по Витушка от някои от тези преки. Няма нищо, което да го възпрепятства, за да продължи по Витушка. Така е, да. И една от идеите е да бъдат възпрепятствани, т.е. да се сложат достатъчно така сериозни препятствия, така че автомобилите не могат да преминават. Вече сте говорили по тази тема? Обсъждали сте го? Коментираме, отново казвам, ще само го коментирате на ниво, коментираме. Трябва да се експертите да дадат своето мнение и становище на тази база да се вземе решението. Едно е какво мислиме ние, защото всеки от нас и като граждани, и като политик и общественик има мнение, но е важно какво ще кажат експертите по тази тема, защото системата сигурност, както и сама казахте, шега не бива. Не бива, така е. Пешеходните пътеки, друга болна тема във връзка с инцидентите, които от години наред се опитваме да превъзмогнем там, но и многото смъртни случаи. Вие знам, че имате инициатива по темата. Какво е вашето предложение? Една от идеите е пешеходните зони да получат друг статут и той да бъде на пресичане на път с предимство. Тоест, всеки един от шофьорите да знае, че когато наближи пешеходна пътека, той пресича път с предимство. Това минава през законодателна инициатива и в момента, в който заработи новото 44-то народно събрание, ще инициираме заедно с народни представители, заедно с представители на КАТ и на граждански организации, неправителствени, един обширен, широк публичен дебат и дискусия по тази тема. И една от идеите е да внесем законодателна инициатива, така че да може да се промени закона за движение по пътищата и пешеходните пътеки да получат този специален статут, тъй като се оказа, за съжаление, от трагичните инциденти, че доста шофьори биват оправдавани, въпреки че са бутнали някой дори с трагичен завършък на самата пешеходна пътека, съда ги оправдава. Тоест, идеята е тук пешеходеца да има съвсем различен статут на тази пешеходна пътека. Но отново казвам, тук зависи от самия начин на мислене и менталитета на всеки от нас. Това си го знам. Така е факт. Т.е. за пореден път предвиждате промяна в закона за движение по пътищата и обособяването на пешеходната пътека.
като път с предимство. Да, т.е. един по-различен статут. Всички ние сме участници в движението. В момента, в който всеки от нас лезе от автомобила, той става автоматически пешеходец. Да, да. Така да, че няма всеки, спор, няма всеки, спор всеки един от нас трябва така да уважава останалите участници в движението и да ги зачита. И сега хората, които ни служат, се казват, добре, вие знаете ли в моя квартал, например, не го казвам, аз предполагам, че някой си го казва, колко пешеходни пътеки има, които не са обозначени, не се виждат добре. Не знаеш пешеходна пътека ли или не, ако минаваш за първи път от там. Факт е, давам ви конкретен пример. Болница тук в столицата има обособена пешеходна пътека, на която е направена на самото кръстовище. Даже на самото кръстовище автомобилите правят обратен завой там, което да, абсолютно... Да, между другото е точно така. Мисля, че скоро минаха там. Да, абсолютно да. Опасно за пешеходците. Моите идеи, вече съм внесъл конкретно предложение в Столичния общински съвет, предстои да бъде това разглеждано в комисиите, самата пешеходна пътека се измести 5 или 10 метра по-навътре, така че тя да не е на самото кръстовище. Пешеходците 5 метра ще вървят повече, но ще пресичат абсолютно сигурно. Трябва ли подобни неща да се случват след губене на толкова много време? Вие като общински съветник да напишете предложение, пък то да се разгледа и да минат някакви месеци. Не е ли очевидно, че не може на кръстовището, то точно където прави автомобила обратен завой, да има пешеходна пътека? Напълно сте права. Проблема е, че сме свикнали или така във времето останало назад, се работи на парче. Влизайки в Общинския съвет, от началото на мандата си поставихме за цел да се спре работата на парче. Т.е. да имаме една генерална концепция и виждане как, примерно, на темата с пешеходните пътеки сме. Как да бъдат слагани пешеходните пътеки в София и това да стане принцип за цяла София. И по същия начин с всяка една от темите. Или как по-бързо администрацията да работи, така че да няма тази бумащина и вие като забележите нещо, то да се поправи след няколко часа, а не след 6 месеца. Проблема с администрацията не бих искал да обсъждам, защото тя е много дълбока и много обширна и може би едно или две предаване със сигурност няма да ни стигнат. Представете ли си, ако това го пуснете на референдум като въпрос за софиянци? Трябва ли бързо да взимаме решенията или да чакаме с години? Сигурна съм, че ще голямо удоволствие ще обсъдим и тази тема. Ще има 100% участие в този референдум. Кажете накрая обаче, че кога очаквате да са ясни въпросите и каква е процедурата този референдум, гласувалите на него всъщност да се окаже, че могат реално да повлияят. Т.е. кога е успешен? След сформирането на работната група, която ще обособи въпросите, надявам се това да се случи до края на лятото, т.е. есента да имаме яснота кои ще бъдат въпросите за референдума и самия Столичен общински съвет да инициира такъв референдум, който в рамките на календарната година 2017 да се случи. Отново подчертавам, една от основните цели на инициирането на този референдум от Столичен общински съвет е да се промени начина, модела, по който столичани да участват пряко, подчертавам пряко, в управлението на столицата и този модел да стане заразителен. Да провеждаме, могат тогава се провеждат и районни референдуми, могат тогава, дай Боже, да се провеждат и повече национални референдуми. Тоест, българин да свикне пряко да участва в това нещо. Но отново казвам, по сериозните, реалните проблеми. Защото всеки един от нас може да инициира популистски референдум. Такива примери има много. За да бъде валиден, обаче не ми отговорихте. Какво трябва да бъде участието на този 40% по закона, 40%.